Елате с нас на екопътека Бяла река. Едно супер красиво място, перфектно за разходки през уикенда, където можеш да си излееш целия яд от изминалата седмица и да се насладиш на природата като хората, да катериш баири за яки гледки и да си кифлееш на воля, създавайки много приятни спомени. И разбира се, изплющиш по някоя кифтена с карата и изчаткаш някоя студена бира, майне. Дай му маняк! Екопътеката се намира близо до град Калофер, като самият път започва още от града. За съжаление обаче не е от най-поддържаните и в 90% от времето асфалтът липсва. Точно като в Пловдив. Така че ви съветвам да оставите майбаха вкъщи и да идвате с ръждяселия гол, точно както аз направих. Чекалищият участък до началото на пътеката е около 5-6 км, като ако решите, че ви е твърде кълдеръмес, може във всеки един момент да биете спирачките и да продължите пеш. Но имайки предвид колко равна може да бъде пътеката на моменти, ви съветвам да го изминете с колата до край, ако искате после да си усещате краката. И много важно, никъде по маршрута няма обхват, така че не забравяйте да предупредите мама, че сте там, преди да е организирала търсене с Националната гвардия. Точно преди началото на пътеката ще видите ресторант с паркинг, където може да оставите голфа да капе масло и да се подкрепите преди изкачването. Местенцето е красиво и просторно, където може да пуснете децата да се гонят с кучетата. Кухнята предлага скара, пърлинги, таратори, картофи и много бири-мири. Яще и пийте, защото горе кръчми няма. Тръгвайки надолу след ресторанта, ще видите първите красиви мостчета. И може би един камион, който гази в реката, но това не са част от експонатите на пътеката. Разбира се, това не ви пречи да покифлеете и да си направите една фотосесия. Преджапвайки през кълта по-напред, ще видите и арката Екопътека Бяла река, която маркира началото на вашето приключение. До нея има и карта, която оказва на къде да ходим и какво можем да видим по нашия път. Хващаме надясно от арката, защото така са от знаците. Съветвам ви да не хващате да я въртите наобратно, понеже маршрутът е стръмен в обратната посока и ще ви е по-лесно да го катерите, отколкото да го слизате. Напред ви очакват серия от мостчета, върху които всеки един фотограф и дрон пилот би пуснал лиги. Вият се красиво един на друг и ви качват по-близо до хубавата гледка. И моля да внимавате, на някои от мостчетата изрично е изписано да се минават по един, затова не заставайте цялото стадо за снимки върху тях, че да не идите у реката. Ако сте успели да оцелеете, ще стигнете до едно открито място, което ние просто наричахме Големия камък. Оттам може да се видят много от мостчетата, които сте минали или ще минете. За съжаление при нас имаше 350 човека на платформата и към 5 други колеги дрон пилоти, така че спряхме да починем на сянката под табелата. Тук и за пръв път пуснахме дрончо да тичка в небесата. И един съвет към всички млади дами. Ако решите да си мерите силите с дрончо, кой ще бие по-яки шамари, да знаете, че витлата му винаги ще ви поведат. След една медицинска интервенция и една реклама на BrainChai по-късно тръгнахме да катерим високите мостове. Леко беше хлъзгаво и стръмно, така че ако решите да тръгнете си стърканите си адидаски нагоре, ви съветвам да преосмислите този ваш избор. Вземете си хубави обувки с грайфер, не се легнете като нас. Читали се горе, обаче гледката се заслужава и може да се наштракате хубаво. Някой може да ми каже какво е това паяче? След красивата гледка и множеството гъби, които заснехме, ред на най-хубавото според мен място от пътеката. Сенчестата беседка под моста до реката. Тук може да седнете на студените камъни, да свалите раниците от потните си гърбове и хубаво да изтинете като хората. Пардон, да починете като хората. Ако си носите хапване, може да го консумирате тук, или пък ако си носите хеликоптер, може да го пуснете да си поиграе в реката. Починете добре тук, защото дупе да ви е яко, после ще качвате 100 метра стълби нагоре. Клипа. Красива гледка. Маршрутът след стълбичките е много приятен и равен и добре, че е, защото краката ви вече ще треперят в до ре ми фа сол и ще ви е трудно да ходи. Най-вероятно. Се срещате с няколко информационни табели, пред които може да изкарате вътрешното си дете и да се правите на кълвач. Маршрутът ще ви закара отново до арката, където ще приключи вашия преход по Екопътека Бяла река. Накрая ще ви останат спомени, една изморителна и хубава разходка и ще се приберете да спите като пълни. Благодаря ви, че изгледахте това подобие на travel влог. Абонирайте се, защото другия път ще карам кон.